Благословен Бог наш, всегда ни не присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесни, отещу на души истини. И живе здесь и ся исполняй сокровище благих и жизни податели. Веди в сили се в ние, очисти от всякия скверни, спаси блажи души наша. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наше, свети и посети и исцели немощи наши, а имене Твое го ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, и да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни и даш нам днес и остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое е царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ни не е присно, и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Дойде да се поклоним на Царе нашия Бог, дойде да се поклоним и паднем пред Христа Царе нашия Бог, дойде да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Кога викам, чуй ме, Боже, на моята правда, в утеснение Ти ми даваше простор, помилуй ме, Боже, и чуй молитвата ми, синове велмошки, до кога славата ми ще бъде в поругание, до кога ще обичате суета и ще търсите лъжа. Знайте, че Господ си е отделил своя светия. Господ чува, кога викам към Него, като се гневите, не съгрешавайте. Размислете в сърцето си на леглата си и утихнете. Принасяйте жертви праведни и се уповавайте на Господа. Мнозина думат, кой ще ни покаже добрини и яви ни светлината. На лицето си, Господи, Ти изпълни сърцето ми с веселие. Откак от тях се намножи жито и вино и елей, спокойно си лягам и спя, защото Ти, Господи, ми даваш да живея в безопасност. До кога, Господи, ще ме забравиш? До край, до кога ще скриваш лицето си от мене? До кога ще измислям корежи в душата си и ще скърбя в сърцето си денем и нощем? До кога врагът ми ще се издигне над мене? Милостно погледни, чуй ме, Господи Боже, просвети очите ми, за да не заспя сън смъртен, да не каже врагът ми, надвих му да се не зарадва. Гонителите ми, ако се поклатя, аз пък се уповавам на Твоята милост. Сърцето ми ще се зарадва за спасението от Тебе, ще пея Господу, който ме е облагодетелствал, и ще възпявам името на Господа Всевишни. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ни не е присно и во веки веков. Амин. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни не е присно и во веки веков. Аминь. Към Тебе, Господи, въздигам душата си. Боже, на Тебе се уповавам, да се не поклатя навеки, да не тържествуват над мене враговете ми, да се не посрамят и всички, които се надяват на Тебе, да се посрамят уния, които вършат беззаконие без причина. Покажи ми, Господи, Твоите пътища и научи ме на Твоите пътеки. Насочи ме към Твоята истина и ме научи, защото Ти си Бог на моето спасение. На Тебе се надявам всеки ден. Спомни си Твоите щедрости, Господи, и Твоите милости, защото са от века греховете на младостта ми и престъпленията ми. Не си спомняй по милостта си, спомни си за мене по Твоята благост, Господи. Благ е праведен е Господ, затова учи грешните в пътя. Насочва кротките към правда и учи кротките на своите пътища. Всички пътища, Господни, са милост и истина за уния, които пазят завета Му.
и откровенията му заради Твоето име, Господи. Прости греха ми, защото е голям. Кой е човекът, който се бои от Господа? Небо той ще посочи кой път да избере. Неговата душа ще пребъде в добро и неговото семе ще наследи земята. Тайната Господня е за уния, които му се боят. Тя открива той своя завет, очите ми винаги са към Господа, защото той изважда изпримка нозете ми. Милостно погледни към мене и ме помилуй, защото съм самотен и угнетен. Скърбите на сърцето ми се умножиха, извади ме из моите беди. Погледни моето страдание и моето безсилие и прости всичките ми грехове. Погледни моите врагове, колко много са те и с каква върла омраза ме мразят. Запази душата ми и ме избави, таде се не посрамя, задето на Тебе се уповавам, непорочност и правота да ме пазят, защото на Тебе се надявам, избави Боже Израиля от всичките му скърби. Който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия и казва: Господу, Ти си мое прибежище, защита мое, Бог мой, комуто се уповавам, той ще те избави от примка на ловец, от изтребител на пораза, с перата си ще те осени и под крилете му ще бъдеш безопасно. Щит и ограда е неговата истина, няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тъмата и язва, от заразата, която опустошава попладне. До тебе ще паднат 1000 и 10 000 от дясно, но до тебе няма да се приближи, само ще гледаш с очите си и ще виждаш от платата на нечестивците. Защото ти каза: Господ е мое упование, Всевишния си избрал за твое прибежище. Зло няма да ти се случи и язва няма да се приближи до твоето жилище, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те опазват във всички твои пътища. Ще те понесат на ръце да се не спънеш о камък с ногата си. Аз, Пидай Василис, ще настъпиш, лъв и змей ще тъпчеш, задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото позна името ми, ще повика към мене и ще го чуя. С него съм възкърби, ще го избавя и ще го прославя, ще го насите с дълги дъни и ще му явя моето спасение. Слава Отцу и Сино и Светому Духу и нине и присно и вовеки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже, алилуя, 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 слава Тебе, Боже, алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно, и вовеки веков. Амин. С нами Бог, разумейте язици, покоряйте се, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте язици и покоряйте се, яко с нами Бог. Послышите до последних земли, яко с нами Бог. Могущи и покоряйте се, яко с нами Бог. А ще бо паки возможете и паки побеждени будете, яко с нами Бог. И иже а ще совет совещавайте, разорит Господ, яко с нами Бог. И слово еже а ще возглаголите, не пребудет вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего, того святим и той будет нам страх, яко с нами Бог. И аще на него надеяся буду, будет в него освящение, яко с нами Бог. И уповая буду на Него, и спасуся им, яко с нами Бог. Сеас и дети, я же ми даде Бог, яко с нами Бог. Люди е ходящи и по тьме, видишь осветвени, яко с нами Бог.
живущи и во стране и сени смертной, свет Бог сияет на ви, яко с нами Бог. Яко отроча родися нам, сини дадеся нам, яко с нами Бог. Его же начальству бис на раме, его, яко с нами Бог. И мира его не спредела, яко с нами Бог. И нарицается имя Его, велика совета ангел, яко с нами Бог. Чуден советник, яко с нами Бог. Бог крепок, властитель, начальник мира, яко с нами Бог. Отец будущего века, яко с нами Бог. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко с нами Бог. И ныне и присно, и во веки веков, аминь, яко с нами Бог. С нами Бог. Разумейте языки и покоряйтесь, яко с нами Бог. След като изминах деня, благодаря ти, Господи, молите, Спасителю мой, дай ми да прекарам вечерта и нощта без греха, ме спаси. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. След като изминах деня, славословия те, Владико, молите, Спасителю, дай ми да прекарам без съблазън вечерта и нощта и ме спаси и сега и винаги и во веки веков. Амин. Ден прешет. Песнословлютя, святи вечер прошу, с нощью ненаветен подаш ми спаси и спаси мя. Безплотно естество херовимско е, немочни ми песен ми тя славословя. Шестокрилная животная серафин ми, непрестанни ми гласи тя превозносят. Ангелов же вся воинства три святи ми, песен ми тя восхваляют. Прежде во всех еси си Отец, и со безначална имаш и Твоего Сина. И равночестно носей Духа, жизни Троицы являешь и нераздельно е. Пресвятая Дево, Мати Божия, и иже слова самовидцы и слуги, пророк же и мученик силицы, яко бессмертно и муще жизнь. О всех молитеся прилежно, яко все есми в беда. Да прелести избавшися лукавого, ангелскую вопи песен. Святи, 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 три святи, Господи, помилуй и спаси нас. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог, истинен роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците и заради нашето спасение, слез от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му не ще има край. И в Духа Свята го Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме. И го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята съборна и апостолска църква изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Пресвятая Владичице Богородице, моли о нас грешни. Пресвятая Владичице Богородице, моли о нас грешни.
Пресвятая Владычице Богородице, моли о нас грешних, Сия Небесния, Сын и Святых Ангел и Архангел, молите о нас грешних. Святи Иоанне Пророче и Предтече, и Крестителю Господа нашего и Иисуса Христа, моли о нас грешних. Святи славни апостоли, пророци и мученици и все святи, молите о нас грешни. Преподобни и богоносни и отци наши, пастирие и учителие вселения, молите о нас грешни. Святая великомученице неделе и боговенчанни кралю Стефане, молите о нас грешни. Преподобне отче и Иоанне Римски, моли о нас грешни. Непобедимая и непостижимая и божественная силу честного и живот порящего креста, не остави нас грешних. Боже, очисти нас грешних. Боже, очисти нас грешних и помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше. Святи, посети и исцели немощи наше, имене Твое горади, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да прииде Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Просвети очи мои, Христе Боже, да некогда усну в смерт, да некогда речет враг мой, укрепих се на Него. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Заступник души моя, буди Боже, яко посреде между сетей многих, избави ме от них и спаси ме блаже, яко человеку любец, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Яко не имам и дерзновение за премногие грехи наши, Ти иже от Тебе, родчего се моли, Богородице Деву, много бо может моление матерне, ко благосердие у владики. Не презри грешних молби всечистая, яко милостив ест и спасти му ги, иже и страдати о нас изволиви. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и пресно и во веки веков. Амин. Почтим от херовимите и несравнено по-славно от серафимите ден, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си истинската Богородица, ние величаем в името Господне, Отче благослови. Молитва ми, Светих Отец наш, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Господи, Господи, който ни избавиш от всякаква стрела, която денем лети, избави ни и от всяко нещо, което потъмно става. Приеми въздигането на ръцете ни като вечерна жертва, сподоби ни и нощта да преминем без грях. Не изкусени от зли духове, избави ни от всякакво смущение и боязан, които ни причинява дяволът. Дай умиление на душите ни и на помислите ни грижа за изпитанието на страшния и праведен Твой съд. Прикови телата ни с страх пред Тебе и умъртви нашите земни членове, тъй в сънното безмълвие да се просветим с съзерцанието на Твоите съдби.
Отстрани от нас всяко неприлично мечтание и вредна поход. Дигни ни в време за молитва, утвърдени в вярата и преуспяващи в Твоите заповеди. С благоволението и благостта на единородния Твой Син, с когото си благословен през святия, благия и животворящ Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Приди да поклоним се, Цареви нашему Богу, приди да поклоним се и припадем Христу, Цареви нашему Богу, приди да поклоним се и припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй ме, Боже, по велици и милости Твоей и по множество щедрот Твоих очисти беззаконие мое, най-паче умий ме от беззаконие мое го и от греха мое го очисти ме, яко беззаконие мое я знаю и грех мой предо мною ест вино. Тебе едино му согреших лукаво е пред Тобою, сотворих яко да оправдиш се во словесех Твоих и победиш в нега судити ти себе в беззаконие, зачат есъм и в гресех роди мя мати моя, себе истину възлюбил си безвестная и тайна премудрости Твоя явил ми си. Окропиш имя и сопом, и учещо се умиеш имя, и паче с него обелюся. Слуху мой му да си радост и веселие, возрадуй от вся кост и смирения. Отврати лице Твое от грех мой и вся беззаконие моя, очисти сърце, чисто созижди во мне, Божий дух, прав обнови в утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего и духа Твоего, свята го не отими от мене. Воздаш ми радост, спасение Твоего и духом, младичем, утверди ме. Научу беззаконния путем Твоим и нечестиви к Тебе въртят се, избавим от крове и Божие, Божие спасение мое го. Возрадует се язик мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеше и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аз ще би възхотел си жертви, дал бих хубо, се сожжение не благоволиш и жертва, Богу дух сокрушен, сърце сокрушено и смирено, Бог не уничи. Облажи, Господи, благоволением Твоим Сиона и да созиш от сестени Иерусалимския, тук да благоволиш и жертво правни въздушение и всесожигаемое, тук да възложат на алтар Твоите отци. Господи, чуй молитвата ми, моите вопли да дойдат при Тебе, не скривай лицето си от мене в деня, кога въззова към Тебе, бърже ме послушай, защото дните ми изчезнаха като дим и костите ми са обгорени като главня. Сърцето ми е поразено и изсъхнало като тревата и че забравям и хляба си да ям. От гласа на моите въздишания, костите ми прилепнаха плътта ми, заприличах на пеликан в пустиня, станах като бухал в развалини. Не спя и сидя като самотна птица на покрив, всеки ден ме хулят враговете ми и уния, които враждуват против мене, ме кълнат. Ям пепел като хляб, питието си със сълзи размесвам, поради Твоя гняв и Твоето негодуване, защото Ти ме въздигна и ме свали, дните ми са като преклонна сянка и аз изсъхнах като трева, а Ти, Господи, вечно пребъдваш и паметта за Тебе е в род и род. Ти ще станеш, ще се смилиш на Цион, защото време е да го помилуваш, защото дойде време, защото Твоите ръби обикнаха дори и камъните му и за пръх да му жалеят. Народите ще се убият от името на Господа и всички земни царе от Твоята слава, защото Господ ще се гради Сион и ще се яви в славата си. Ще погледне милостивно към молитвата на безпомощните и не ще презре молбите им. Ще се запише това за следващия род и идещото поколение ще възхвали Господа, защото Той надникна от светата си височина. От небесата Господ погледна на земята, за да чуе стоновете на затворниците, да освободи синовете на смъртта, за да разгласят името Господне на Сион и хвалата му в Йерусалим, когато се съберат народите и царствата, заедно да служат Господу. Той изнури силите ми в пътя, съкрати дните ми, аз рекох, Боже мой, не ме грабвай в половината на дните ми. Твоите години са от рода в род, в начало Ти, Господи, си основал земята и небесата са дело на Твоите ръце, те ще загинат, а Ти ще пребъдеш всички те, като дреха ще овехтеят и като на метало Ти ще ги промениш и ще се изменят, но Ти си все същият и Твоите години няма да се свършат. Синовете на Твоите ръби ще живеят и семето им ще се утвърди пред Твоето лице, Господи. Седършителю, Боже на отците ни, на Авраама,
Исаака и Якова и на тяхното праведно потомство, който си сътворил небето и земята с всичкото им благолепие, който си свързал морето с думата на Твоята заповед, заключил си бездната и си я запечатал с страшното и славно Твое име, от което всички се боят и треперят от лицето на силата Ти, защото никой не може да устои пред великолепието на славата Ти и неизтърпим е гневът при Твоята заплаха против грешниците. Но безмерна и неизследна е милостта на Твоето обещание, защото Ти си Господ, Всевишен, благ, дълго търпенив, много милостив и съжаляваш за човешките злини. Ти, Господи, по голямата си благост си обещал покаяние и прошка на уния, които са Ти прегрешили, и по многото си щедрост Ти си определил покаяние за грешниците за спасение. И тъй, Господи Боже на праведните, Ти не си отредил покаяние за праведните Авраама, Исаака и Якова, които не са грешиха пред Тебе, а си отредил покаяние за мене грешника, защото аз сторих грехове повече от броя на морския пясък. Многобройни са моите беззакония, Господи, многобройни са беззаконията ми. И аз не съм достоен да погледна и да видя висината небесна поради многото мои неправди. Аз съм прегърбен от многото железни окови, да не мога глава да повдигна. И няма почивка за мене, защото те прогневих и сторих зло пред Тебе. Не изпълних волята Ти, не спазих заповедите Ти, поставих гносоти и умножих съблазните. И сега прекланям колената на сърцето си и Те моля за благост. Съгреших, Господи, съгреших и зная беззаконията си, но прося и Ти се моля, прости ми, Господи, прости ми, и не ме погубвай с беззаконията ми, не ме осъждай в преизподнята, защото Ти си Божий Бог на каещите се, и върху ми покажи всичката си благост, като спасиш мене, недостойния. По голямата си милост и аз ще Те прославям през всички дни на живота си, защото Тебе славят всички сини небесни. И Твоя е славата во веки веков. Амин. Святи Божи, святи и крепки, святи и безсмертни, помилуй нас. Святи Божи, святи и крепки, святи и безсмертни, помилуй нас. Святи Божи, святи и крепки, святи и безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше, свети и посети и изцели немощи нашия, имене Твое го ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно, и во веки веков, амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята, на същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Яко Твое е царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ниде и присно, и во веки веков. Господи, помилуй нас, всякако бо отведа недоумеюще, си оти молитво, яко владице грешни приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Господи, помилуй нас на Тя Бог уповаком, не прогневай ся на ни зело, ниже помяни беззакони наши, но призри и нине яко благо отробе и избави ни от враг наши. Ти бо еси Бог наш и ми люди е Твои, си дела руко Твоею и имя Твое призивае. И нине и присно и во веки веков, амин. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице,
надеющий ся на тя, да не погибнем, но да избавим ся Тобою от бед, Ти Боес и спасение, рода християнского. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне присно и во веки веков. Амин. Почтим от херувимите и несравнено пославна от серафимите нетленно родила Бог Слово. Тебе, която си истинската Богородица, величаем в името Господне, Отче, благослови. Боже, ущедрени, благослови ни и просвети лице Твое на ни, помилуй ни. Амин. Владико Боже, Отче, Вседържителю Господи, Сине Единородни, Иисусе Христе, Святи и Душе, едно Божество, една сила, помилуй ме грешния, и по който начин Ти е угодно, спаси мене недостойния Твой раб, защото си благословен во веки веков. Амин. Приидите, поклоним се, Цареви нашему Богу, приидите, поклоним се и припадем Христу, Цареви нашему Богу, приидите, поклоним се и припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему. Побързай, Боже, да ме избавиш, побързай, Господи, да ми помогнеш, в стит и срам да потънат, които търсят душата ми, да бъдат обърнати назад и да бъдат предадени на присмех уния, които ми желаят зло, да бъдат обърнати назад, задето ме хулия уния, които ми казваха: о, добре, добре, нека се зарадват и развеселят за Тебе всички, които Те търсят и които обичат Твоето спасение, непрестанно да казват: велик е Бог. Аз пък съм беден и сиромах, Боже, побързай към мене. Ти си помощ моя и избавител мой, Господи, не се забавяй. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята, живота ми принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрелите отпадна в мене, духът ми онемя в мене, сърцето ми, спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата, заради Твоето име, Господи, оживи ме. Заради Твоята правда избави от напаст душата ми по Твоята милост. Изтреби враговете ми и погуби всички, които угнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Слава във висините, Богу, и на земята мир между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Те заради великата Твоя слава. Господи, Царю Небесни, Боже, Отче, Вседържителю, Господи, Сине Единородни, Иисусе Христе и Свети и Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ме. Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш от дясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всяка нощ ще Те благославям и ще прославим Твоето име во веки, във век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в рот. Аз рекох: Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото се греших пред Тебе. Господи, към Тебе прибягнах. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Защото от Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тая нощ да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин.
да бъде Господи милостати над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, свети и просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Тебе слава подобава. На Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во век и веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нині и присни во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше. Свети, посети и изцени немощи наши. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и на Сина и на Светия Дух, и сега и всякога и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесе, и да светится име Твое, да прииде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земни. Хлеб наш насушни и даш нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим. И не введи нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое е царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нині и присно, и во веки веков. Амин. Господи Сину с нами боди, и много поразве Тебе, помощника в скорбех не имаме. Господи сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святих Его, хвалите Го во утвержени сини Его. Господи сил с нами боди, много поразве Тебе, помощника в скорбех не имаме. Господи сил, помилуй нас. Хвалите Го на силах Его, хвалите Го по множеству величествия Его. Господи сил с нами боди, и много поразве Тебе, помощника в скорбех не имаме. Господи сил, помилуй нас. Хвалите Го во гласе тробне, хвалите Го во псалтири госле. Господи сил с нами буди, и много поразве Тебе, помощника в скорбех не имаме. Господи сил, помилуй нас. Хвалите Го в тимпане и лице, хвалите Го во струнах и органе. Господи Син с нами буди, и много поразве Тебе, помощника в скорбех не имаме. Господи сил, помилуй нас. Хвалите Го в кимбалех доброгласни, хвалите Го в кимбалех восклицание, всякое дихание да хвалит Господа. Господи сил с нами буди, и много поразве Тебе, помощника в скорбе не имаме. Господи сил, помилуй нас.
Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Господи, ако нямахме Твоите свети и за молитвеници и нямахме Твоята благост, която ни милва, как бихме смели, Спасителю, да възпяваме Тебе, когато ангелите непрестанно славословят, сърце вече пощади нашите души, и сега и винаги и во веки веков. Амин. Премного са моите прегрешения, Богородице, към Тебе прибягнах, чиста, молейки се за спасение. Посети моята боледуваща душа и моли едничка благословена, Твоя Син и наш Бог, да ми прости тежките грехове, които извърши се Святая Богородице во время живота моего не остави мене Человеческому предстательству не верим я, но сама заступи по Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христе Боже, комуто всяко време и всеки час на небето и на земята се отдава поклонение и слава, който си дълго търпелив, много милостив и добросърдечен, праведните обичаш, грешните милваш и всички призоваваш към спасение с обещание на бъдещите блага. Сам Ти, Господи, приеми и нашите молитви в Твоя час. Напътвай живота ни към Твоите заповеди. Освети нашите души, очисти телата ни, помислите ни изправи, мислите очисти и ни избави от всяка скръв, злини и болести. Огради ни с Твоите свети ангели да запазвани и наставлявани от тяхното воинство, да постигнем единство в вярата и познание на Твоята непристъпна слава, защото си благословен во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Почтим от херовимите и несравнено по-славно от серафимите нетленно родило Бог Слово Тебе, която си истинската Богородица величаем. Именем Господ ни благослови, Отче. Боже, ощедри ни и благослови ни, просвети лице Твое на ни, помилуй ни. Амин. Господи, владико живота моего, дух празност и униния любоначалия и празнословие не дашь ми. Дух же целомудрия, смирено мудрие, терпение и любве даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен си во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилвай ни. Пресветая Богородице, спаси нас. Нескверна, без никакво петно, нетленна, чиста, пречиста, Дева Богоневесто, Владичице, и чрез Твоето преславно раждане си съединила Бог Слово с човеците, ното естество на нашия род с жителите на небето. Ти си етничка надежда на обезнадеждените и помощ на нападаните. Ти си готова застъпница за уния, които се притичат към Тебе,
и си прибежище на всички християни. Не се гноси от мене грешния, скверния, който с равни помисли, думи и постъпки направих себе си съвсем негоден. И поради лекомислие съзнателно станах роб на житейските сласти. Но като майка на човеколюбивия Бог, човеколюбно се смили над мене грешния и разпътен, и приеми моята молба, която ти принасям с нечисти устни. Като си послужиш с твоята майчинска свобода, моли твоя син и наш владика и Господ да отвори за мене човеколюбивото сърце на своята благост и без да гледа на безчислените ми прегрешения да ме обърне към покаяние и да ме направи опитен изпълнител на своите заповеди. И понеже си милостива, милосърдна, благолюбива, бъди всякога с мене в настоящия живот, бъди ми гореща застъпница и помощница. Прогонвай вражеските нападения и ме опътвай към спасение. В часа на смъртта ми пази окаяната ми душа и пропъждай далеко от нея мрачните видения на злите бесове. А в страшния ден на съда избави ме от вечната мъка и ме направи наследник на неизказаната слава на Твоя Син и наш Бог, която и да получа моя владичице Пресвета Богородице, чрез Твоето ходатайство и застъпничество по благодата и човеколюбието на единородният ти Син, Господа и Бога и Спасителя наш, Иисуса Христа, не му подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния му Отец и Пресветия и Благия и Животворящ Негов Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, като отиваме да спим, дай ни, Владико, покой на тялото и душата ни и ни запази от мрачен греховен сън и от всякакво тъмно и нощно сладострастие. Крути поривите на страстите, изгаси на жжените стрели на лукавия, които превъстително се насочват към нас. Отложи плътските ни възбуждения и приспи всяка грешна наша мисъл за земното и вещественото. Даруй ни, Боже, бодър ум, целомъдрен помисъл, трезвено сърце, сън лек и освободен от всякакво сатанинско мечтание. Дигни ни във време на молитва, утвърдени в Твоите заповеди, и добре да помним Твоите съдби. Дарувай ни да Те славословим цяла нощ и да възпяваме, да благославяме и прославяме пречистото и великолепно Твое име на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога и вовеки веков. Амин. Преславна Присно Дево, Майко на Христа Бога, принеси молитвата ни на Твоя Син и наш Бог, за да спаси чрез Тебе нашите души. Упованието ми е Отец, прибежището ми е Син, а покровът ми е Дух Свети и Света Тройце, слава Тебе! Всичкото си упование на Тебе възлагам, Майко Божия, запази ме под Твоя покров. Помен мир сем, глави и колена наша, Господе ви, приклони на Тебе, Господи. Владико много милостиве, Господи Исусе Христе, Боже наш, молитва ни се пречистия, владици наше Богородице и Пресно Деви Марии, силою чест наго и животворящого креста, предстателстви честних небесни си обезплотни, молитва ми честна гословного пророка, претечи и крестителя Йоанна, светих славних и всехвалних апостол, свети славних и добропобедних мучеников, преподобних и богоносних отец наших, светих и праведних богоотец Йоакима и Анни, и всех светих твоих благоприятно сотвори молитво нашу. Амин. Даруй нам оставление прегрешени наши. Амин. Покри нас кровом криво Твоею. Амин. О
почини от нас всякого врага и супостата, умири нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наша, яко благ е человеко любец. Амин. Помолим се, благочестивен, православен, българстан народе, христолюбиеме го войства. Господи, помилуй. Освятейшим Отцем нашим, неофити, митрополите Софийсти, патриаршите българстан, и о всемо Христе, братстве нашим, о ненавидещих и люблящих нас, о милущих и служащих нам, о заповедущих нам недостойних, молите се от них, избавлени и пленени, о чечих от всех и братих наших, о в море плавающих, о в немощих лежащих, помолим си и изобили и подобземних, и о всякой души християн православних, о блажи и благочестивия цари, православния грек, титори святаго храма сего, родителя наши и вся прежда от чечи, отци и брати наши, все лежащи повсюду православния, ръце ми от себе саме. Господи, помилвай ни. Всем предстателству еши блага. Христе Боже наш, помилуй нас.